Хора, това е лайф. Пускаме. Къде да се едно сме ученици да пускаме? Не, Ади, това е лайфа, не могат да се добавят неща. В лайфа не могат. Сега е пуснат лайфа, хора, гледайте го, защото е 60 секунди, моля ви. Добре, халяне хора, сега ще ме махат космите. Виж, ще фокусира ли? Да. Ето го косама. Нади. Лошо Като тогава съм... качеството Аз съм на Ади. То телефона. Да, Пак казвам, праскайте лайка. праскайте лайка. Дай пак. Се абонирайте за моя акаунт, това е на дедо ми акаунта. Абонирайте се и гледайте лайфа сега свърши 3, 2,